Правилото за пълен и кратък член е изцяло изкуствено правило, измислено от Иван Вазов, който стои като петно върху книжовната и норма от над 100 години. След като съм ви хванал вниманието с това прекалено драматично интро, нека всъщност обясня какво имам предвид. Българският е единственият славянски език, в който има определителен член. Това е окончанието, което слагаме в края на съществителни, за да покажем, че говорим за нещо конкретно. Това е разликата между град, просто някакъв си град, и градът, някакъв вече споменат конкретен град. На повечето европейски езици определителният член всъщност произлиза от показателно местоимение. Латинското местоимение илля, което означава онзи, унази, става частицата иля на италиански, иля на испански и иля на френски. По почти същия начин, само че в края на думата вместо преди нея, старобългарското местоимение то, този, тази, това, става на окончанията то. В това видео ще обърнем внимание само на мъжкия род. За да разберем напълно как се получава тези окончания, първо трябва да си кажем някои неща за старобългарския като цяло. На старобългарски почти всички думи от мъжки род завършват на р голям или р малък. Тези букви на старобългарски са представлявали свръхкратко у и свръхкратко и. Така че думата град се е произнасяла града, а учител – учителе. Тези свръхкратки гласни спират да се произнасят когато са в края на думата, обаче ако след тях има още една ерова гласна, първата се удължава. Така че градът, този град, става градът, а учителите, този учител, става учителят. Да, ние пишем окончанието все едно е яд, но то действително е яд, както се завижда и в произношението на думата денят. Би ми се искал видеото да приключи тук, но за съжаление това не са единствените определителни членове за мъжки род. Понеже според книжовната норма, тези форми могат да се използват само когато думата е подлог в изречението. Т.е. ако може да се замени с местоимението той. Градът падна, той падна. Учителят каза, той каза. Ако думата не е подлог в изречението, т.е. ако може да се замени с местоимението него, то тогава окончанията са а и я. Посетих града, посетих него. Говоря на учителя, говоря на него. Откъде идват тези различни форми и защо в действителност абсолютно никой не ги използва по този начин? Ще ви кажа отговора директно. Краткият член е просто пълният член с отпаднал т накрая. Няма абсолютно никаква етимологична или смисъл причина защо т отпада, буквално просто отпада защото е в края на думата. По същия начин като т в 6. Няма нито един естествен български говор, в който да има и пълен и кратък член. Всички казват или само пълен член, градът или градот, или само кратък член, града или градо. Защо тогава третираме тази проста фонетична измяна все едно е напълно различна форма с напълно различна граматика? Преди първата официална правописна норма от 1899 година всички пишат определително член за мъжки род, както им падне. Дори в Търновската конституция няма правило за пълен кратък член, формите се изпълват напълно произволно. Първото нещо, което ме помогава в съвременното ни правило, се вижда в българска граматика на Неофит Рилски. Обаче в нея всъщност са описани три определителни члена. О за именителен падеж, градо падна, а или в действителност за родителен падеж, стените на града, и ад в действителност за винителен падеж, посетих градът. Следващото нещо, което по-наподобява съвременния ни пълен и кратък член, виждаме в Стамболийската реформа от 1892 година. В нея вече има само два вида, ът и а, само че не се използва когато не е подлог, а само след предлог. Така че ще отивам в града, но посетих градът. И най-накрая виждаме съвременната ни концепция за подлог и неподлог или именителен и косвен падеж в опътване за правилно правописание на Иван Вазов от 1898 година. Този труд с много малко промени от Тодор Иванчев е основата на първата официална правописна норма на български език. Така до цяло това, което виждаме тук, са просто постоянни опити за съчетаване на различните форми на определителен член под някакъв вид падежна система. Всяка една на различен принцип, защото нито една не отговаря на истината. Истината е, че всъщност всички тези различни форми са едно и също нещо. Просто определителен член. И единствената граматична информация, която носят, е определеност. Съвременният български език просто няма падежи. Нямаме и концепцията за падежи при съществителните. Никой не подразбира подлог или допълнение, зависимо от това дали има т на края на думата. Вземете, например, това изречение. Зайка гони вълкът. Какво ви казах току-що? Всеки един човек, на който съм дал този пример, просто ми е казвал, объркал си определителните членове, трябва да е зайкът гони вълка. Но това всъщност не беше идеята на примера. Идеята е, че ако наистина пълният член покажеше подлог и краткият член покажеше допълнение, тогава зайка гони вълкът и вълкът гони зайка би трябвало да означават едно и също нещо, както него гони той и той гони него означават едно и също. Така работят езиците с истински падежи. На хърватски зеца лови вук и вук лови зеца означават едно и също, промяната в словореда не променя падежите. Понеже ние нямаме тази концепция естествено и самото правило е напълно изкуствено, единственият начин да спазваш правилото е да знаеш наизуст какво е правилото. И всеки един път, когато говориш да си замислиш, тази дума сега подлог ли е или не. Не мисля, че разбираме колко абсурдно е това за който и да е език. Никой хърватин не се замисля някакво
В контекста на това изречение тази дума изпълнява функцията на обстоятелствено пояснение за средство. Следователно трябва да я кажа в творителен падеж. Шупкон. Не, те просто го казва в творителен падеж, защото не би го казали по какъвто и да е друг начин. Не трябва да знаеш правила на Изус, за да говориш собствения си език правилно. Правилата трябва да описват как език се говори, не да му предписват как трябва да се говори. Та след всичко това вероятно се чуете какво е решението, какво според мен трябва да се направи. В миналото е имало два опита за махане на правилото за пълен кратък член. Първо през 1923 година в правописната реформа на БЗНС. В нея той е заменил с правилото за благозвучие, според което пълен член трябва да се пише само ако следващата дума започва с гласна, което също е доста изкуствено правило. А след Втората световна война има кратък период, в който двете форми са доблетни. В днешно време обаче повечето хора, които са против правилото, смятат, че трябва да махнем пълният член и да оставим само краткият. Което е разбираемо, все пак по-често казваме кратък член, отколкото пълен и много по-често бъркаме кога трябва да е пълен член, отколкото кога трябва да е кратък. Но според мен не трябва да махнем пълния член, а краткия, поради няколко причини. Както вече обясних, краткият определителен член е просто пълния с изпаднал т накрая, така че би било напълно логично просто винаги да пишем пълен член, като просто знам, че тъто в края на думата понякога не се чете, както понякога казваме 6 вместо 6. Другия проблем на краткия член е, че често дори не отговаря на произношението на думата. Никой не казва града или снега, казва се града или снега. Също така, въпреки че по-често казваме краткия член, не е все едно никога не произнасяме тъто и може да се представяме, че не съществува. Често използваме пълния член като смисъл ударение в изречението, както направих преди малко. В днешно време обаче повечето хора, които са против правилото, смятат, че трябва да махнем пълният член и да оставим само краткият. Другият проблем на краткия член е, че понякога може да прилича на женски род или на множествено число. Например, врата и врата, или часа и часа. Има случаи, в които ако контекстът не е ясен, тези неща може да са объркващи. Например, това изречение. Трябва да си там около 2 часа или трябва да си там около 2 часа. Също може да объркваш, ако човек не знае значението на някоя дума. Например, ако някой ти каже правя проект за исихазма и ти не знаеш какво е исихазъм, разбираемо може да се объркаш и да питаш коя е исихазма. Ако изясниш изречението с правя проект за исихазмът, вече е ясно каква е думата. Затова не може да се представяме, че няма пълен член. И много по-лесно да обясним, че има т, което просто често не се произнася, отколкото да кажем, че няма т, но понякога на случайни места се появява. Първоначално заключението ще да е там, където обяснявах за прескриптивизъм и дескриптивизъм, но после сетих, че не съм казал абсолютно нищо за реформите и какво аз бих искал да видя като реформа в бъдеще, така че просто добавих тази част в край и сега нямам наистина край. Да, надявам се, че ви е харесало видеото. Много благодаря за 1000 последователи в TikTok и Instagram. Аз съм напълно изумен. Дори не съм предполагал, че ще стигне толкова много хора. И на толкова много хора ще им е интересно. Надявам се, че и на Бани ме харесало това видео. Може би ако съм убедил достатъчно от вас, някой ден ще убедим и тях да направят реформа. Също така, естествено, задължавам всеки един от вас да започне да пише на моята реформа. Не искам да виждам нито един кратък член в коментарите. Искам да виждам само пълни, големи, мъжки члени.